Знаете ли защо 90% от топ инфлуенсърите в TikTok залагат на взаимодействие с публиката? Защото това е златният ключ към максимална ангажираност. Първо, насърчавайте коментарите, дуетите и зашиването на клипове. Взаимодействието не е просто социално, то е злато за алгоритъма. Поръсете видеята си с точните ключови думи и хаштагове. Това не е само SEO магия, а начин да направите клиповете си по-лесни за откриване. Времето е от ключово значение. Публикувайте, когато аудиторията ви е най-активна, между 10:30 и 12:00 или късно вечер от 19 до 23. Качеството е важно. От ясен звук до привличащи вниманието ефекти, накарайте всяка секунда да блести. Правете клиповете кратки и приятни, или по-дълги, ако е необходимо. Разнообразието в дължината задържа зрителите. Сериите са ви най-добрият приятел. Те превръщат случайните зрители в лоялни последователи. И накрая, не забравяйте оригиналните звуци. Те правят съдържанието ви да се откроява в море от копия. Разбрахте ли всичко? Сега превърнете тези съвети в TikTok триумфи. И хей, мислили ли сте някога да преминете към акаунт за създатели за още инструменти и трикове? Това може да е следващият ви най-добър ход.